Ето и в третата, последна част на предаването извън шаблона. В студиото е Георги Вълчев, общественик, и темата, за която ще говорим, е, че след няколко дни става 3 години от кончината на академик Григор Велев. Какъв човек беше той? Като учен, като общественик, като българин? Кажете за това. Благодаря за предоставената възможност да почетем паметта на този достоен и известен като един от най-големите български патриоти. Академик, професор, доктор на медицинските науки Григор Велев. Това е един човек, който бих казал, че от съвременните енциклопедисти. Той имаше разностранни таланти. Не само, че беше човека, който беше положил основите на цяла една научна област в съвременната медицина. И по неговите учебници се учиха не само студентите, а и вече завършилите и практикуващи лекари, тъй като той беше издал и съответните ръководства за обучение в областта на патологията и клиничната патология вече на вече практикуващи лекари. Тоест, в неговият чисто научен труд в областта на медицината, в която той работеше, той има над 137 научни публикации. Той има 5 монографии. Той има издадени 4 учебника. И по обща, и по клинична патология. Има издадени 4 ръководства за обучение на студенти. Има издадени ръководства за обучение на вече практикуващи лекари. Тоест, това е един фундаментален учен, който е дал всичко от себе си, за да може да се развие областта на науката, в която той е бил най-активен. Но както с него ние сме си говорили, той беше изключително активен и в други области на човешкото знание. Той беше активен в областта на историята. Изключително активен и всъщност след 1989 година той започна да се реализира вече като един от най-добрите съвременни историци в България. Имаше един уникален подход при разглеждането и при описването на историческите събития. Той разглеждаше историята, за която пише през житейската съдба на хората. И чрез тази житейска съдба на тези известни исторически личности, той пресъздаваше и съответната картина за развитието на историческите процеси. Уникален подход като историк, който поначало е негова така присъща черта. Другото, което бих искал да кажа, е, че като автор на изключително много научни трудове и политически и исторически трудове, той се отличаваше с един твърде характерен стил за писане. Тоест, кратко и ясно, с други думи, всичко това, което той беше създал, особено в историческата част, това си бяха готови учебници по родолюбие. Готови. За всяка възраст. И да даде Господ ние да имаме тази възможност, тези книги лека по лека да влязат в ежедневието на всичките наши и деца, и по-възрастни хора. Има ли ги тези книги да се купят в момента? Има ги тези книги и даже тук ние след малко бихме могли да покажем и част от това, което той е създал като автор. Като за тази медицинска част вече ние говорихме, нали, да не влизам в подробности. Там вече неговите основни дейности бяха в областта на патологията, на клиничната патология. А за сведения на уважаемите зрители, патология, това е наука за болестите. Значи той тръгва първо медицината, да лекува хората, после историята. И след това историята, нали, пак да. Историята пък е свърза пак с хората и то с българите. Защото знам, че той е изявен български патриот и основател на... Кажете. Ами той е основател на Българския национален демократичен съюз Целокупна България. 2006 година, който всъщност представлява една квинтесенция на тези хора, които не има безразлична съдбата на България. Защото при него имаше единство между теория и практика. Академик Григор Велев, трябва да отбележим на уважаемите зрители, че той беше и ректор на висше училище преди това, професор, доктор на науките. Той създаде и първата българска книжарница, заедно с неговия син, доктор Петър Велев, първата българска книжарница в Скопие, в република, сега Скопия, наречена Северна Македония. Тоест тази болка за останалите българи, извън пределите на съвременното отечество, тя при него беше и пряко свързана не само с неговото творчество като автор на тези хубави исторически и други книги, и на цялата тази публицистика, която той правеше, и на всичките тия огромни по брой телевизионни предавания. Тя беше пряко свързана и с едно дело, за да се изнася това знание до нашите събратия, които години наред са били подлагани на един набивал терор, само и само за да забравят, че са българи. И те на центъра на Скопи откриха, заедно с сина му, откриха тази българска книжарница, която той сами ви казваше, то вика с камиони карахме, вика тонове книги там, вика български, вика такава жажда, вика имаше, вика в тази страна, вика, която вече започнала да отхвърля оковите на сърбокомунизма. А каква е разликата между национализъм и градивен национализъм? Ето, това е, много правилно зададохте въпроса. Това е неговият допълнителен принос за развитието на съвременната теория на градивния национализъм.
Тъй като, за съжаление, в рамките на теорията на национализма има и такива практики от типа на национал-социализма, на болшевизма, на фашизма. И една от книгите, които академик Григор Велев издаде, носи названието «Диктатура, терор, геноцид». Той всъщност направи един подробен анализ на тия негативни практики, нали, отречени от историята и довели до невероятни човешки жертви, така наречени агресивен от него национализъм, превъплатен през тия трите форми – национал-социализъм, болшевизъм и фашизъм. Това е една негова книга, която според мен е хубаво хората да я четат. Защото, още един път ще кажа, това си ето. Това е един учебник, който ни дава възможност да направим един много добър анализ и да видим какво не трябва да се използва, за да се стигне до такива крайни негативни резултати. И като система на управление, и като система на изграждане на обществото. Значи това е един безпристрастен анализ. И на базата на такъв тип знания той предложи алтернативата. Съвременния градивен европейски национализъм, който в момента би трябвало да бъде пътеводна светлина и на такива като нас, защото в края на краища ние говорим за Европа на отечествата. Скицирайте го много кратко с всяко изречение. Това е трудно, но... Основни елементи в системата на съвременния градивен национализъм би трябвало да бъдат родолюбие, патриотизъм, т.е. родолюбие да обичаш себе си, да обичаш семейството, да обичаш рода си. Града си, рода да, си, точно държавата. Така, народа си да обичаш. Народа. Патриотизъм да обичаш земята, на която си роден. Ама тук вече трябва да сложим и хуманизма, защото тая любов, ако тя си такава абстрактна само в твоята глава, не е свързана с една съпричастност към развитие на обществото, в което си в по-широк план на цивилизацията, от която ти си неразделна част. Тоест градивността трябва да продължи към едно чувство на позитивно взаимоотношение с всички останали хора. Градивният национализъм против другия, чуждия градивен национализъм той, или не? Той изцяло отрича агресивния национализъм. Значи, това, за което преди малко говорихме в рамките и на книгата «Диктатура, терор, геноцид», това е агресивен национализъм. Това е вече нещо, което човешката цивилизация го отживява. Това е както вярващ в една религия, когато е почтен, той уважава другия, че и той е вярващ. И всеки, който е градивен национализъм, уважава всеки друг, защото и той участва в изграждането на неговата нация. И няма антагонистични противоречия между нациите. Хуманизмът е това, което ще свържи хората. Тоест, както обичаш собствената си страна и отечество, трябва да обичаш и тези другите, които също по същия начин... Да, защото те са на собствената ти планета. Ами то са един и същи народ, най-накрая ще излезе. То ще излезе така. Да, защото ние живеем в един общ дом, наречен Земя. И колкото повече порази си правим един на друг, толкова повече в това затворено пространство върху нас ще се връща. То няма къде да излети другаде. Ако щете и негативната енергия, която излъчваме, нали, и като индивиди, това също ще влияе и ще прави един доста лош такъв климат, да го наречем така жаргонно, нали, на живота в цялата тая планета. Академикът създаде Асоциация на българите по света. Тя сега функционира ли? Какво става с нея? Всъщност ето още едно проявление на този градивен национализъм. Тъй като той не беше съпричастен само към тази близка общност на Балканския полуостров, която това са все български народи. Той беше съпричастен към цялата българска диаспора, като тръгнете от Канада и стигнете до Австралия. И на базата на това, на базата на над 700 землячески организации, 2007 година се създаде Асоциация на българите по света. Изцяло вдъхновено от него и изцяло в основата на неговото създаване. Неговият труд, неговият ентусиазъм. Тази Асоциация на българите по света всъщност и към днешна дата представлява точно този обединителен пояс, който да ги свържи тия хора, защото те са пък са българи и където и ще да са по света и когато и ще да са емигрирали от България, те носят българщината в себе си. И не би трябвало техните дечица да се отчуждават от България и да забравят, че са българи. Защото в края на краищата ние не сме случайни хора. Ние сме си говорили в други предавания, че понятието българи значи деца на Бога, деца на Слънцето. И когато ти имаш такава представа за себе си, ти тогава вече няма да бъдеш лесен за манипулиране и някакви други по-такива ниски нива, нали, на сатанински практики или на някакво друго зло, нали, да се опитват да се качат на главата. Ето такива неща е хубаво да се знаят. И в продължение на това нещо, всъщност той създаде и българската национална доктрина. Една дейност, която започна още от 1995 година, когато той създаде Центъра за национална стратегия. Сега, какво става с него? Аз попитах, вие ли се занимавате с неговото дело? Ами всъщност, то се отнася вече до политическата реализация и до желанието да се направи България такава, че да изцяло да релатира и на сложените основни постулати в българската национална доктрина.
Това абсолютно вярно е по отношение на целокупна България, защото българската национална доктрина е основата и програмата на българския национален демократичен съюз. Може ли да ги кажете сега тези постулати? Да ги изредите? Ами цялата българска национална доктрина, дали ще ни стигне предаването да ги изредим всички? Трябва, тя предполагаме... Но да речем, можем да се съсредоточиме върху българския национален идеал за 21 век. Че страната ни трябва да бъде свободна. Че трябва да бъде демократична. Свободна от... От какво? Ами, ако бъдем, някой ни освобождаваха от фашизъм, от капитализъм и освобождаваха... Ако бъдем сме част от Османската империя, ще бъдем ли свободни, както сме били до преди 100 кусор години? Това е смисъла на понятието свободни. А сега свободни ли сме? Вие задавате един много правилен въпрос. Кога сме били по-свободни? Когато ние имаме хора достойни, които да ни управляват, които да имат знанието в главата, което имаше академик Григор Велев, тогава... Морала също. Разбира се. Морала. Защото съзнание се управлява, ако щете, и космоса, в който живеем. Това, иначе отиваме в другата категория на полезните или какви си. Нали, които са лесни. Защото сега ни управляват младите и образованите, така каза една депутатка. Те така си мислят. Вие сам знаете, защото ние не сме първа младост, че някои неща идват с времето. Тоест, този не при всички хора. Да, този емпиричен опит, за съжаление, той се трупа и с пердак върху собствената гърбина. Тоест, ти няма как да бъде съпричастен към болката на останалите, ако ти самият не си е преживял. И ще дам един прост пример, нали, който, примерно, на нас, когато сме били по-млади, ни е било странно такова поведение. В книгата «Война и мир», това са 4 тома, Лев Толстой описва, това е човек, който безкрайно точно описва реалния човешки живот, който на нас, когато сме млади, сме по-перушани, изглежда пък някакво такова имагинерно поведение. Особено са в тези времена за графините, да, си е много дълги. Така, да. И той описва поведението на един добросъвестен и така здрав и едър човек, нали, граф Пиер Безухов. Ами граф Пиер Безухов, който е пълен с енергия и като граф, нали, което е изключително, това е почти най-високото ниво, нали, за да стигнем до князете и царя, нали, като система на управление на тази империя. Граф Пиер Безухов установява какво удоволствие, когато си гладен, да се наедеш, и когато си жаден, да пиеш вода, чак когато попада в плен. Когато е Наполеоновата война, нали, срещу Русия. Той попада в плен. При това толкова много енергия има, че се чува дали не ходи се бори с мечките. Еми да, така е. Когато нещо ти липсва, тогава почваш да го оценяваш. И когато вече си изпадал в тази ситуация, нали, както и другите да нямат и ти да нямаш, както и другите да са в такава тежка ситуация на безизходица, ако щеш и на стрес, постоянен стрес, нали, поради проблеми от всякакъв характер. И ти да си ги преживял. Чак тогава вече ти ще можеш да бъдеш и управленец и да можеш да решаваш и такива проблеми, защото иначе вятър го вея на бялко, казва народ. И тогава да се обърна към тези, които се наричат до към 35 години момичета и момчета и са депутати и общественици, мили момичета и момчета, какво сте изживяли, за да бъдете съпричастни с тези, които са гладни, които са бедни, които са преработили или тези, които са били лъгани през живота. Да. Това вие го казахте. Да, на чуж гръб и стото яги са малко, казва народа. Така е. Да. Okay. А както още по-лесно е казано, по делата им ще ги познаете. Ама този емпиричен опит, той няма как да го натрупаш, нали? Ей така, от днеска за утре. Той се трупа, за съжаление, с годините. И още по-интересно става, че живота става все по-разнообразен, колкото по-възрастни ставаме. Защото нашите интереси само се разширяват. За съжаление, физическата обвивка, тя вече не е в същата форма, нали? С развитието на възрастта. Но интелектуално ние продължаваме да вървим напред и даже се чувстваме не по-малко свежи и млади, нали, както сме се чувствали преди време. Може би и това предполагам и измамно, и това е, понеже не можем да правим някои неща, мисълта се насочва към други неща. Психическата енергия, която имат хората, понеже ние, за разлика от предишните поколения, тренираме много мозъка. Не знам дали това е добре или лошо, но наистина има това такова закономерност, която казвате, че хората на определена възраст имат по-голяма мисловна енергия. Да. Ето академик Григор Велев какви неща е направил. Е, и организации, и университет, и съюз, и края. Ами той, примерно, възроди тази организация, която е средношколската, която е спортно, такава етично-младежка организация, български юнак, която да служи за спортното и физическото изграждане на българския ученик. Това го направи също. Създаде организация за дружба между България и Македония. Създаде организация за защита на западните покрайнини. Заедно с други хора, разбира се, това е един епохален труд, нали, който се организира с големи маси от хора, нали, и се ръководи от много хора. Но ето, това са все негови инициативи. И
Кажете ми, имаш ли хора, които да повярват, като ги създаде в Македония тези организации? Ами да повярват, че са българи, въпреки пропагандата. Аз лично установих, примерно, лека му пръсна Панда Евтимов, който всъщност беше отговорника с едно воеводата за всичките български организации в те. Така си, сами си го избрах на този първи учредителен велик събор на Асоциация на българите по света 2007 година във Варна. Три дена, това бяха 3000 души, може да си представите, от цял свят. И те си го избраха този човек. Ами аз в последствие имах възможността и доста дълъг период да бъда заедно с него, когато той, за съжаление, беше развил тежко заболяване. И тук се лекуваше много, много време в България. И аз видях един скромен и достоен човек, който през цялото време е бил малтретиран, защото си е позволявал да, не само да казва, че е българин, а да пише на българин, защото той беше журналист. Е, там е и така, писател. Там е така. Те някои хора познават, знаят, че са, но не смеят да го кажат това нещо. Даже познах един големец, който бяха го държали на гръцката граница, когато имаше големи проверки 8 часа. И той, въпреки че беше големец и изпълняваше каноните на официалната политика, дойде в пияно състояние и вика: Жоре, вика, никъде не ни обичат нас българите, особено грачулята. И това ви го каза един от най-големите, нали, от македонски дипломати, ме прегърди и каза: не ни обичат грачулята нас българите. Е, на другия ден, пак като изтръзнял беше македонец и като беше забравил престояването там в някаква стая на българо-гръцката граница след екскурзията. Съжалявам, че времето приключи, да кажете последни думи на зрителите. Ами бих препоръчал на уважаемите зрители всяка от неговите книги, исторически и политически, до които биха се докоснали. Разбира се, и студентите, които продължават да се учат до ден днешен по неговите учебници в областта на медицината. Но за останалата част на българското общество ще бъде изключително полезно да се запознаят с неговите книги при възможност, която от тях да прочитат, защото това е не само учебник по родолюбие, това е учебник по истинската история на България и това е една система за възпитание на достойни българи, което му прави невероятна чест. Имаше този човек абсолютен талант да пише. Кратко, ясно, да прави цели учебници готови. Тоест, това са не само документални книги, това са готови учебници по родолюбие. Благодаря, господин Вълчев. За съжаление, предаването Извън шаблона приключи. Останете с телевизия СКАТ.